общи линии имаме два вида продукции. И два вида шотове, нали? Някои от тях са визуални ефекти плюс заснет материал, други от тях са само визуални ефекти. След това симулираме някакви неща. Нали, например, тук сега като гледате всички тия шотове в The Wandering Earth, се виждат всичките неща, които падат, които се стъкла се потрушават, нали, отломки се срутват от сградата. Това са всъщност неща, които са много внимателно направлявани с физически симулации. Нашата работа е в общи линии такава, че ние взимаме малко каймака от това, което има, и всеки проект е много интересен. Това прави така, че ние много се учим, защото непрекъснато има различни предизвикателства. Това е Shanghai Fortress. Един филм, който човек може да отиде в Netflix да го гледа, заедно с The Wandering Earth и с Space Sweepers. Мисля, че доста от новите ни филми отиват в Netflix, което е много готино. В него има нужда за разказване. Първо, разбира се, историката, защото тя е, нали, най-важна, от нея идва всичко. Отишли са хората някъде в космоса, за да увлекли някакъв минерал, дето е много добър енергиен източник. И ние го купаем там, за да правим от него енергия, обаче всъщност той, нали, се разпространява и завзема. И в един момент обаче извънземните идват и казват: а тук този минерал си е наш, защо да си го взема? Всичките градове там ги измитат, остане Шанхай най-накрая. Това изтежда цялата енергия от този кристал и затова той целия се разрушава. И понеже той е насякъде долу под повърхността, тук се разрушава и започва да пропада. Тук идва нашата роля. От една страна ще направим това пропадане, нали, на града в най-вече кулминацията на филма. От друга страна уредите гръмнало, там взривило е кораба на извънземните. Имам един шот, в който всички ти неща се наслагват. Който е наистина нещо 500 кадра, нещо такова, нали, много голям, много продължителен. Всички видове предизвикателства на едно място. Сега започнахме с заснет Шанхай. Каквото можахме да намерим. Сега той е с ограничена резолюция. Ние някои неща можахме да ги използваме от там. Други неща ги взимаме от отделно измоделирани от нас сгради, защото има такива, които трябваше да се виждат много отблизо какво се случва с тях. И евентуално ги инкорпорирахме в този модел на целия град. След това започваме да го разделяме на част. Значи едната част е пропадането надолу. Имаме някакви сгради, които се разрушават. Предизвикателството тук беше, че те са толкова много, много повече, отколкото обикновено правим. Затова трябваше да направим така, че да направим много различни копия, които сме ги симулирали всяко от тях по-отделно и сме я режисирали по-отделно, да ги размножим насякъде, да ги разхвърляме из града. Трябваше да направим така, че да отидем горе към експлозията. Експлозията се случва, тя обаче трябва да влияе на града по някакъв начин. Добавихме такива, като ударна вълна, като някакъв прахоляк, който удря града и се пръсва от ударната вълна, която виждаме в небето. И това проработи. И след това се преминахме и към самата експлозия, която се вижда в небето. Тя трябваше да бъде нещо, което е много огромно. Когато ти разбират, че е много голямо по разликата между най-големите му и най-малките му характеристики, движения, големина на детайли в него и така. Това означава, че трябва да имаш много голяма резолюция. И ние, за да направим така, че да максимизираме това, всъщност направихме не така, че тя да бъде топка, защото топката има доста голям обем. Ние направихме така, че да бъде нещо като таралеж. И в този таралеж, всяко от бодлите на таралежа, всъщност ни е отделна симулация. И накрая, като ги съберем всички заедно, става така, че изглежда като много повече, нещо, което е много повече, прямо, нали, ресурс би от него да се направи, отколкото сме използвали, защото сме го разделили на такива манички части. И окей, това го направихме, нали, за следната част, обаче това не е достатъчно интересно. Нали. Освен, че трябва да е голямо, трябва да бъде и далече. И започваме да слагаме неща между нас и него. Значи, когато искаш да направиш нещо да изглежда, че е много далече, слагаш някакви неща, които са между тебе и него, които се по, нали, в далечината се променят. Примерно, да речеме, ако камерата се движи, има повече паралакс на близките неща, по-малко на далечните неща, има атмосферна перспектива, така че в далечината контрастът намалява и примерно всичко става по-синьо и по-светло. Някакви такива неща. И тук сега добавихме и допълнителни неща, ти от пръстени, които, нали, ги видяхме от разни заснети неща от ядрени експлозии, че се образуват някакви такива пръстени, от вариацията във важността на различните височини. И това си открахме си тази идея. Разбира се, ние си ги дизайнахме както на нас ни харесва тия пръстени. Нали? Не взимаме някакви метеорологични данни още. Нали? Хората са ги гледали тия
тия материали и те знаят, че това изглежда като е какво си, нали? Нали, дори понякога подсъзнателно, но хората разпознават какво и затова, като използваш някакви неща, които се виждат в истинските работи и те наистина се възприемат и се свързват с истинското нещо. И това го направихме, тия просто много помогнаха, обаче винаги има нужда от още, нали? И за да направим още нещо, което да бъде да разкаже това разстояние и така нататък, и този драматизъм, направихме тези лъчи, които се виждат, нали, които да направят така, че да стане много по-интересно осветлението. И за да станат те, имахме там, нали, добра идея да има някаква топка около самата експозия, която я нарежем на някои места и тая топка да хвърля сянка и тя хвърля сянка в някакви обеми, които са, нали, един е близо, другия е на средна далечина, третия е на голяма далечина от топката, за да може да ги вземем отделно там като три отделни цвята и да може след това в композитинг да ги управляваме отделно, защото искаш да можеш да настройваш, нали, деликатно кой колко е плътен и така натък. И като пуснахме тия лъчи, се получи това калейдоскопичен и такъв драматичен, съдбовен, нали, такъв ефект с много интересна светлина, която се хвърля по геометрия там, по сградите, по пушиците и така. Накрая имаме нещо, което отива точно в камерата, което също винаги е проблем, защото колко по-близо го гледаш, толкова повече резолюцията ти става проблем, нали? Тоест тия купчинца, примерно речем, които ги симулираш, стават се по-големи буци, те стават легота. Изгубяването на цялото това нещо беше наистина много предизвикателно, обаче ето справихме се, стана. Това е супер интересна работа, защото е нещо, което е едновременно артистично и техническо. И винаги, когато, нали, така си мислиш, че всичко си ти е ясно, нали, в едната област, нали, веднага има нещо от другата област и непрекъснато се движиш между тези двете. Нали, непрекъснато правиш артистични неща, които са интересни и после трябва да направиш нещо техническо интересно. И това непрекъснато движение между двете го прави много вълнуващо. И много е трудно да ти омръзне. Нали, хората, които го правим това, то е някаква, нали, страст. Много е важно да се каже, че винаги всички тия неща са от екипно усилие и нашия цели екип от вече повече от 20 човека непрекъснато работим заедно, непрекъснато, нали, си помагаме и си разглеждаме един на друг работата и обсъждаме как може да станат, нали, произвеждаме идеи. Много е екипно и това ни позволява много бързо да, нали, да растем от една страна, от друга страна, нали, много, много по-добре се чувстваме, защото винаги си сигурен, че има помощ, има още източници на нови идеи и някой да помогне, за да стане по-добре. Така че на всички, които участват във всички нашите проекти, съм много благодарен.